Че е малко само. Те и лична карта. На колегите отдолу. Момент. Да, че е малко само. Така. Че е малко книжката. Те. Ние ще ги видим после. Да, ето. Заповядай. Добре, това е стойката за това. Това е. Така. Това е цикатридина. Даф има тук един праскал много як, че се напръскам. Хендъл му бизнес, така. Документите не ги изгубя някой да ги вземе, ако ще ги проверява. Да. Момент, чакай само. Но той няма батерия, да го оставям се зарежда. Да? Окей. Тия някой ми даде номера и ми звънят днес. Звънят ми през 2 минути сега. Сега трябва да сменям номера в Вилапол. С телефона в джоба. Добре. Удари имам дрехи, сакови и това. Да, чакай. Чакай, да рамо, чакай малко съм. Окей. Да, твърдо съм. Чакай момент. Да, празен е, ММА-ки, боксерки и блуза, даже може да обликаш на студено. Това е. Празен е, зарядници. Това е за курвата, като пресъкни. Тесто с композишън, Къде ви е телефон? в джоба. Аз под арест ли съм? Изпълнявай, който се разпорежда. Аз искам, добре, аз го изпълнявам, телефона ми е в Виж джоба. да се сбелези. Телефона ми е в джоба, момчета, и съдействам в момента. Къде? Другите трима. Кои другите трима има 500 човека? Двамата и Телефона не двете е в момчета да момента. се изключат. Това дед звъни ли говориш? Момент. Кой звъни, бе? Изроди. Някой ми даде номера. Бащи. Дето е в джоба. Да, кой е на телефона? С Джоков какъв проблем имам, ли? Ще разбере. Да. Те ми звънят, дед ма напада, де. За кой ми дърпаш телефона? Изключвам го, чакай, говоря. Махам го, как да го изключа, като го дърпаш? Ето го. Извади го това от джоба и Ето го, изключвам го. Другия дете е в джоба, изключи го. Абе, адвокат има ли тук? Имате ли право да ми взимате телефона? Никой не ти взема телефона. Казахме да го изключиш. Окей, добре. Значи аз да отварям сака ли телефона? Значи той телефон. Писна ми вече, брат.